Разкажи малко повече за двата мастер-класа, които предстоят в края на месеца в Бургас и в София. Датата за мастер-класа в Бургас е 28 юни, а на 30 юни сме тук в София. И с момичетата подготвяме нещо много интересно. Какво се състои това нещо, да разкажеш? Главно това е една тренировка с нас. Един ден, в който всички гимнастички, които са се записали, ще могат да прекарат с нас и ще могат така да попият от нещата, които ние сме правили, за да имаме една добра и успешна подготовка. Предвидили сме, разбира се, комплекс с загрявка, който да бъде доста интензивен, да се загреят добре, но сме предвидили и танцова част, която да бъде по-забавна, съобразена е с новия правилник, защото в момента гимнастичките не могат просто да изпълняват някакви елементи. Трябва да има танцовалност, така, усещане за музика в цялото съчетание, така че ние сме опитали да преплетем и това в нашия мастер-клас. Разбира се, ще имаме време за снимки, за автографи, даже и мотивационна среща, в която децата ще могат да ни задават каквито поискат въпроси, да ни питат нещата, които винаги са ги интересували, ние ще отговаряме.